Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! От нашия колега професор Румен Гечев беше повдигнат един важен въпрос. Сега, що се отнася до буквата на нашия правилник, процедурата и дали съдържанието на неговото изказване се вмества точно в тази буква, смятам, че няма нужда да го обсъждаме и господин Кирилов може да си спести изказването. Въпросът е, че комисиите са част от работата на Народното събрание. Те са Народното събрание и това какво става в комисиите няма как да бъде предмет на внимание само в отделната комисия, когато то засяга такъв гигантски въпрос, какъвто повдигна професор Гечев. Струва ми се, че процедурата, така както вие интерпретирате, представлява едно чисто техническо занимание на трибуната, което би следвало да няма никакво отношение към съдържанието на нашата работа. Не е такъв смисъл на правилника, уважаеми господин председател. Моля, когато се повдигне въпроса за процедура по начина на работа, да не го разглеждате в онези букви и запетайки, които са изписани в правилника, а да гледате парламентаризма в неговата пълна цялост. Съжалявам, че по този начин трябва да се обръща внимание върху един въпрос, който е по-важен от към съдържателната си страна, отколкото от към буквата в правилника. Благодаря за репликата, господин Кирилов. Смятам, че господин председател, малко по-широк поглед върху дейността на Народното събрание и прилагането на правилника няма да е във ваша вреда. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Жаблянов. Искам само да ви кажа, че аз достатъчно широко гледам на правилника до момента, в който започне да се използва правилника за други цели.